Θα σας πω τη ζωή του. Всичко ли наред? Всичко ли наред с Бабе? Чакаме резултатите. Аплодисменти така, че смело, смело аплодисменти! Прекрасно шоу, момчета. Браво, аплодисменти! Да видим кой е победителя. Победителя в червено, Леомир Ненцов, аплодисменти! Come on!
košik na ruku. Тама сили мъже на колене. Право да ви кажа, защо му викате игра, не мога да разбера. Това си е жив кютек. Вие си се избихте. Добре. Но в селските лиги, нали знаеш какво казаха във футбола? Няма ли кръв, няма фаул. Но сега всичко е наред, обаче с момчетата. Браво. Мъжете в черно сега нещо си говорят. Край на матча, аплодисменти! Готови ли сме? Повече бели за мъжца. Пламен Ангелов е победителя. Пламен Кирилов, се извинявам. Извинявам се, да. Добре, всичко е наред. Продължаваме нататък. Good.